Здравейте, приятели, от мен Стоян Семенски. Вие сте с канала Anywhere Cook. Както забелязвате, аз чистя домашни зелени печени чушки, защото от тях и от няколко червени, пак домашни, но те са предварително обелени, ще направя мишмаш. Аз обичам мишмаш с печени чушки. Между другото, моята съпруга не е на същото мнение, тя предпочита с зелени, по-скоро сурови чушки. Аз обичам обаче с печени. Мишмаш ще приготвя на тази превъзходна скара в полите на Пирин планина и по-точно Чален валок или най-точно барбекю пикника. Едно наистина много красиво и много спокойно място. Така, след като обеля чушките, ще нарежа малко лук. Знам, много хора в такъв тип мишмаш с печени чушки не слагат лук. Аз обаче обичам сладостта на този зеленчук. Затова ще добавя малко, но качествено. Лук на мишмаш? Никога. Винаги. Ето е и последната чушка. Ще махна семките и след малко ще ги нарежа. Огъня си гори, може да се готви на огън, може да се пържи и на жар. Няма никакво значение, само да не запаля дръжката на тигана. Избърсвам ръцете и започвам рязането на лука. Да, загря добре. При това сега лука. Половин глава, не повече. Мишмаш без лук. Докато лука се готви, омеква и започне да се карамелизира, ще подготвя чушките. Червени, както вече казах, няколко, колко са тук? 3-4 червени и зелените. Зелените обаче нож ми трябва. Опа! Като казах нож, не забравяйте, че имате 10% отстъпка с код ENI10 в сайта Chunche.bg. Там може да си купите ножове Кай японски. Много добри ножове. Аз ползвам този от няколко години и ми е любимия. Колко? 4 чушки? 5. За късмет. Обичам числото 5, между другото. Огън е силен. Накълцам и ги добавям в тигана при лука. Не се постарах много с почистването на семките, признавам си. Домашен доматен сок. Бутилка от бира. Класика. Около 250 мл. Така. Сега изчакваме доматите да се редуцират, да изври водата и после яйца, сирене. През това време обаче аз няма просто така да чакам, аз ще приготвя още няколко неща. Какви са те? Тук правят много хубава пърленка, наричате дърпанка, защото я дърпат на ръце. Тестото е много подходящо за печене на скара. Ще намажа скарата с малко сланина и разбира се, ще запека сланина. Накрая ще поднеса мишмаша с сланина и с дърпанка. Опа! Ето го. Тестото. Трябва да се намазня ръцете. Солил. Сланинката си взимам. Режа си едно парче. Домашна сланина. Дебела, вижте. Така. И сега тестото. Май ще е голямо това. Да го разделя на две. Издърпвам хубаво, да се изтъни и след това на скарата. Обикновено тесто с вода, мая, сол, мазнина и брашно, разбира се. Това е. Какво да ви кажа, хора? Сред природата, домашни продукти, вкусно ястие накрая се получава. Така, сол, пипер може би няма да слагам. Ако искате сиренето да се разтопи и да пусне малко вода, го слагате сега. Аз обаче обичам да е
твърдо да остане. Се усеща малко повече, затова го слагам след яйцата. Добавям яйцата, могат да бъдат разбъркани предварително, а може и така да се добавят, да се разбърка и да е на парцали. В момента, в който яйцата започнат да се захващат за дъното, ще добавя сиренето. Ако добавяте сиренето преди яйцата, тогава трябва да изчакате малко. Ето хоп. И после сланинката на скарата и сервирам. Истински аламинот. Знам, че миш-маш е типично лятно или по-скоро ранно есенно ястие, когато чушките са най-сладки и най-вкусни. Аз обаче го обичам целогодишно. Есента, зимата и пролета го правя с печени чушки, лятото, когато има хубави домашни зелени и червени чушки с пресни такива. Добавям сиренето, дърпам от котлона, сядаме на масата, да не забравя сланината обаче, където ще си хапнем с нашия домакин Митко. Здравейте! Hello! Няма да има за всички. Да си налем, а? Найде да. Не знам, Да миш-маш. кажеш да пием по едно. Ми давай, какво е това сега? Дай да го... Сувиньон бланче. О, айде. Тази годишна. Да, това е Митко, нашия домакин. Превъзходен човек, както си личи. Управлява това място. Благодаря. Да. Барбекю пикника, чален валок, подножието на Пирин планина. Да. Място, което може да посещавате целогодишно. Аз Заповядайте. обичам и лятото да идвам и зимата. На здраве. На здраве. Благодаря. Идеално. Какво си изготвил днеска? Миш-маш. Миш-маш Спечени чушки от твоите, домашните. и И пърленка, пак от твоето дърпанка, тесто. пърленка, да. Добавил съм сланина, между другото, малко. Благодаря. Има за хора, тази. които първо разтопяват сланината за първо, след това слагат зеленчуците. Аз Да. обаче има много хора Да, не харесват да, сланина, да, затова точно. съм я сложил отстрани. Да. А няма как да съм тук и да не хапна сланина печена на жар. Просто Задължително трябва да го задължително. направиш. Да пробваме, освен, а? Да пробваме. Виното е ясно, че е хубаво. Виното- Пробваме го. Миш-маш е с лук. Вкусен е, ама Вкусен е видиш, без лук задължително. по-добре за теб. Не. Правя и миш-маш с лук, но с сурова чушка. Да, Аз. летния, да. Затова го казвам, че има и друг миш-маш. Разбира се, че е прекрасен. Не, шегувам се тук с екипа. Разбира се. Ото да водим един такъв задочен спор. Трябва да пробвам и пърленката, Тя е дърпанката. твоето тесто, само да не Нищо. съм изгорил много. Бутовете си ги правя, виното си правя. Бутовете ти ли си ги правиш? Да. Какво къв бут каза? Ракият си правя. В Банско стават най-хубавите домати. И ще кажа защо. На домата не му трябва и амплитуда и не му трябва слънце много. Той е все едно едеш захар. Не знам. От природа ли е, ама всичко е вкусно. Всичко. Това беше от нас, приятели. До следващия път. Довиждане. Нали, Марианче? Кажи чао. Чао.